Много изненади. Я не снимам. Много е хубаво. Най-добро от малко. Весели празници на вас. Караш? Имаш хубава торта. Ела си я погледни. Да, специално е за тебе и всичко е с рози, защото много ти обичам. Знаеш, че розата е символ на любовта. Искаха всичко да бъде с рози. Благодарим за всичко. Те ще разберат. Много ви благодаря. Пак заповядайте. Благодарим отдавна вече. Благодарим на нашата съучастничка. Много добре си изпълни задачата и беше много скучна и по тайна. Трябваше. Всичко най-добро му обеща. Аз така чувам вече да работя. Да. Приятно, добре, благодаря. Приятна почивка. Благодаря още веднъж.